Здравейте, аз съм TheProtoBG и тук с мен е моя братовчет и днес ще играем Skyland. И тук като гледаме сме на някакъв разбит самолет. Да, прочете. Thank you Donald this map. Благодаря ви, че изтеглихте мапа. Да, Minecraft Master. Заповядайте, добре дошли. Това е Survival Map в Skyland. There are many islands. Go to survive. О, там има чест. Ти не идвай. Ще вземи и умреш. Ами ако искаш ала. Ако има този чест. О, меч! Мале, човек, вземи на мен. Има само един. Нищо. Нищо е. Има само един. Ти знаеш, че тук под нас е къща му да таковаме. Още един чест виждам. Човек, взимай меча. Как са? Къде го виждал? Ти знаеш къде си? Да. Ей, там. О! Виж къде си? Да, знам сега как се качи, ми е много чудо. Ще го щупи. Интернета лагна и аз умрях. Хора, нещо интернета лагва като... Аз влизам вътре. Той излезна от сървъра. Маш ще убива. Телевизора говори. Те влезал. Взе тук долу да взимаме неща като цигани. Сега ето сложим. Верно ли ти човека взел на някакъв циганин да измие прозорците на Слав? Да, наистина. Ама не дай само на клипа тук. И как? Не знам, даде му 2 лея. Какъв е този мангал тук? О, ще си ги разделим ли те? Ей, Костана! Влезай в сервера. Ми как? Не става, гледай. Този мангал, какво да го правим? Защо ти ме дисконектна? Да, аз съм те дисконектнал, интернетът е щупен. Ти си щупен. Ти си щупен. Кса? Сами чакаме. Чакаш. Да, чакаме. Аре, бе, пак ли паднах? Да, и останахме без бисквиди. С Д. Как да отидем там? Как да оцелеем? Ние нямаме нищо. Кой са прави мити, такъв е живота. Такъв е живота. Този клип ще казва рейдж. Защото както виждате само рейджваме. Не си подпирай телефона в моя телефон. Защо? Ето. Къде си е? Къде си е? Тука слизам тука. В този разбит кораб, бе. Де разнам, аз тук пак намерих чест. Какво има вътре? Брадва. Ох, аре ще цика малко такива. Ще трябва да ходим до ония големия остров с дърветата. Ти къде си? Шупи, слез там долу. Не, за тебе ти си там вече. Да цепиш такива дърва с ръка, за да отидем до острова. Да. О, супер, вземи го. Кое има в него? О, чакай, това ще ми го дадеш ли да отидем до това? До къде? До острова. Да. Защото ти нали не можеш да... О, още един час. Не, този го отворих. Защото ти можеш да направиш нещо, да не го направиш. Вземи го. Те се да Иван, че да ги чупа ли? Да, чупи ги, всичко ще ни трябва тук. Нали ще правим къща, може да ги направим като покрив, като окраска. Не, че това ще ни трябва окраска, де. Той ще трябва да оцелеем. Аз не ги взимам. Чупи ги с ръка. Ето де. Ето, взимаш ги. Вече си взел 2. Трябваше ни меча да имам още. Гледай, сега не го взимва. Нещо бъгва, нещо сървъра. Аз не знаеш, че не съм ги взел тя. Взимай всичко. И честа ще вземем. Като циган, къде горе така. Тихо де. Аз ще го бия това. Не. Аре бе, това колко нагоре трябва. Колко кръщат тези, бе? Човек, много си надолу. Не знам.
Аз не ходя редовно на училище, аз не ходя на училище. Защо? Не е възикалното. Ох, сега тук пак ли ще падам? Ще да го взем ли? Вземи го, всичко ще ни трябва. Аре, вземи. Готово, качи се тук горе. Чай да ти помогна малко. Его там чисто. Добре, сега вземи го ти, ако искаш, чупи го. Всичко ще ни трябва, брат. Няма нищо в излишък. Сигурно когато отидем на острова и там разгледаме, ще спрем клипа и ще направим втори епизод скоро. Взели ги? Да. Вземи Защо ги. толкова Аз малко взех взе? 29. Дай всичките те... Леко, само да нападна телефона тук. Аре, Задай ги. Хвърляш ли ги? не. Хвърляш ги вече. Абе. Служи просто пръста върху това. Готово. Аре. Тук му... И ради ги и силна воля. Ти натам провали ли кой ма? Да. Има ли нещо чисто? Да, ма умрях с нещата. Ти искаш ли стълби да се качиш тук догоре? Чай да какво има там. Имаш ли някакви стълби в тебе? Не. Ела да ти дам нещо. Ето ти. Тези неща че ги хвърлих там. Защо? И за да се качиш при мене. Ти къде ще е? Качвам се с три път към нагоре. И как? С пръст. На мен ти нищо не си ми дал. Дадох ти нея там да се изкачиш само. Не ми изписал, че си ми дал. И там някъде трябва да са. Това е голяма работа. Аж после ще дойда някъде. Спокойно, не са безпокойни. Тате ще дойде. Виждаме са ти в инвентара. Ми качвай за към мен, ако искаш. Готово! Само внимай. Ники, качвай се, бе! Какъв то строл там, бе? Ела, аз тук стигнах. Направих си път. Това аз го направих. Аз сега го направих и този път, бе. Ника, бе, аре, идвай тук да се качваш. Натам, да. Направи някакъв път. И ела. И сега не мога да се кача. Можеш. Направи такива стълбички, бе, да огради. Да ти направи ли пътя? Да. Дай. Дай. Тъй. Сега дай назаде малко. Още ли едно? Аха. Сега още назаде. Нали имаш път? Сега дай тук долу. Дай още назаде. Назаде. Сега. Не, ей тук. Сега качвай. И сега се качвай. То с пръст. Слагай така тез надолу. Да, бе, както стоиш така нагоре. Дай. Хора, сега, чай, няма хора за малко да играя, да го изкача догоре. Тъй аз мога. Не, добър ден, чакай само да те изкача. Чакай. Какво? Качвай, отивай към острова, ще се оправя спокойно. Аз се бутнах сам. Човек, как го направи то смъзе? Спокойно. Аз ще падна тук. Цъкни да клекнеш. Ти да не вземеш да паднеш. Гледай тази кралка. Не убивай кралата, ще ни трябва. Няма да я убиваш, чули? Готов. И аз вече дойдох. Ето ме... Бавничко, не бързай, спокойно. Аз съм по-бърз от тебе, бе. Аз вече съм тук. И ми така хора, не дам се клипа и чао. До следващия път.